Здравейте на всички! В това видео ще ви покажа най-основните електронни компоненти, които ще срещнете почти навсякъде. Ще разберете как работят и за какво се използват, с прости думи и примери. Основни електронни компоненти, какво трябва да знаете в началото? Въведение. В този материал са представени най-често използваните електронни елементи, които е важно да познавате още в началото. Ще разгледаме как работят и къде се използват, с техническа точност, но разбираемо. Така. Започваме с така наречения резистор. За какво служи резистор? Резисторът ограничава електрическия ток в схемата. Той се измерва в омове. Използва се за защита на чувствителни компоненти, като светодиоди и така нататък. Има цветен код за стойността. Може да се използва таблица за разчитане, но за сега тя няма да ви е нужна. За него толкова.